Кой е най-добрият телефон от среден клас с цена от 500 до 1000 лева? Нека видим. На първо място Samsung Galaxy A55. Среден клас телефон, но с някой флагман X3. Той е водоустойчив, има стъклен гръб за по-доброто поотдаване и алуминиева рамка за по-голяма здравина. С много добър екран, защитен с Corning Gorilla Glass Victus Plus, добри камери с оптична стабилизация, това означава, че ако ръката ви трепне, снимките няма да се размажат, и слот за SD карта. Можете да разширите вградената памет с външна. Все по-малко телефони в този ценови сегмент вече имат слот за SD карта. Има голяма 5000 мАч батерия и 5 години апдейти по сигурността, в това число 4 големи актуализации на операционната система. Този телефон е проектиран да се ползва дълго. Това, което не е окей тук, е, че е тежък 213 грама и бавното 25 ватово зареждане, но поне няма да прецакате батерията. След него в нашата класация влиза флагмана на Motorola Edge 50 Neo. Може да се купи на добра цена, под 1000 лева. Какво предлага той? Водоустойчив, по-малък и лек, покрива американския военен стандарт за здравина и устойчивост, има добри камери с оптична стабилизация, бързо 68 ватово зареждане и 5 години софтуерни апдейти. Това, което не е окей тук, е липсата на слот за карта за памет и малката батерия с капацитет 4310 мАч. След него в нашата класация влиза камерафона на Xiaomi от среден клас Xiaomi 14T за феновете на мобилната фотография. Той също е водоустойчив и има добри камери с обективи Leica, с оптична стабилизация, бърза памет и бързо зареждане. Това, което не е окей тук, е липсата на слот за карта за памет. След него в класацията влиза, внимание, малък телефон Sony Xperia 10.6. Да, Sony все още правят телефони и то добри. Това е малък телефон, водоустойчив, с добра защита на екрана, добри камери и има слот за карта за памет, но се зарежда бавно. След него в класацията влиза флагмана на Google Pixel 7 Pro. Тъй като е малко по-старичък, може да се намери на добра цена под 1000 лева. Той също е водоустойчив, отново е със стъклен гръб за по-доброто поотдаване, с добра защита на екрана, разбира се, добри камери с оптична стабилизация и Ultra Wideband Support. Ще се поддържа софтуерно поне 5 години. Това, което не е окей тук, е бавното зареждане